care mai că... Здравейте, дами и господа, директно включване от Украина на правите Луци, от града на манекенките и разбира се най-усмихнатите българи в България. Ето невероятна музика. Вилне из българските Стразагорски улици. Ето рано сутрин виждате как започва деня да е зарани. В момента се намираме пред едно от най-култовите места в града. Това е в дясно универсалният магазин. Виждате, града спокоен. Хората са засмяни рано сутрин. Какво спокойствие, каква красота. Виждате каква зеленина има този град. Зеления град, Беройския град. Просто се чувства духът и спорта в този невероятен град. Ето малкият Митко. Ето виждате кафетата са пълни, хората чакат на опашки за кафета, сервитьорките хвърчат като линейки рано сутрин. Невероятно.